Погрешно се мисли, че това ще важи само за канадски фирми. Обхватът на споразумението е огромен. В него се казва, че всяка чуждестранна фирма, която има открит филиал в Канада, може да се възползва от това споразумение. Филиали от цял свят, на фирми от цял свят, могат да се възползват, ако са регистрирали филиал в Канада. При това няма нито едно задължение и отговорност в това споразумение за тези инвеститори. Нито едно задължение и отговорност. Само права. Да ни съдят и така нататък. Сега ще ви разкажа още какви права имат. В споразумението от този режим на либерализация България не е изключила социалните и комуналните услуги. Представете ли си, че на този режим, ако се приеме, ще подлежат здравеопазване, образование, всички социални услуги. Германия, например, е поискала да се изключи от това споразумение управлението на водите им, защото смятат, че е национално важно. Българското правителство не е поискало да се изключи нито една публична услуга. Образование, здраве, социални концесии, води, всичко ще подлежи на това решение отвън. Отново предателство на националния интерес. Трето, много опасно. Веднъж либерализиран по този начин, пазара на дадена услуга не може отново да се върне под регулацията на държавата. Давам ви пример. С ваш пример. Столична община иска да си направи общинско дружество за почистване. Но в момента то е дадено на концесия. Правителството ви, като подпише това споразумение, веднъж нещо дадено на концесия, никога занапред, защото то няма и срок, то е за вечни времена, никога занапред няма да може да създаде общинско дружество, ако това е изгодно за общината и за нейните граждани. Към момента на подписването, каквото е раздадено и либерализирано, никога няма да може държавата да си го върне под някаква форма, ако прецени, че тези концесионери ощетяват и тя може сама да си върши тази работа. Предвижда се да се намалят излишните разлики в регулациите. Какво означава това? Ако решим, колеги, тук в този парламент или правителство, което иде, да наложи някакъв регулаторен режим на някакви процеси в България, които смята, че нарушават свободната конкуренция и правилата на пазара, първо трябва да попита един специален орган, който това споразумение създава, дали да го направи. В този специален орган, да не мислите, че влиза кой знае кой, директорите на главни дирекции в Брюксел, брюкселските чиновници създават този орган и всяко национално правителство и държава, ако иска да приеме решение, с което да си уреди вътрешни обществени отношения, които са нарушили принципи на конкуренция, на корупция, на каквото искате, трябва да пита тия чиновници дали да го направи първо и ако те не му разрешат да не го направи. Ама какво е това, освен предателство на национални интереси? Защо не поставяте, освен зависимост от големите, от Меркел и така нататък, сега и от някакви брюкселски чиновници? Ще ги питаме какво да регулираме. Айде представете си, че това споразумение влезе в сила, подпише се на 28. В момента КЗК има съмнение за картел на горива. Ние ще се занимаваме тук, ще имаме комисия за картел на горива, защото имаме подписи и я внасяме. Ми ние няма да можем да приемем никакви мерки. Ни за наказания, ни за регулации, ни за нищо. Докато не питаме брюкселските чиновници, те естествено ще ни кажат не, защото в този картел са техните фирми. Да не ги споменавам от трибуната поименно кои. Кога те ще ни разрешат да накажем техните фирми, защото нарушават правилата в България? До края на изказването си няма да спра да повтарям на всяко изречение. Национално предателство. Знаете ли, колеги, че Канада е жалбоподател пред Световната търговска организация срещу Европейския съюз за следното? Заради забраната за използване на хормони в месото и заради забрана за генно модифицирани организми. Канада съди Европейския съюз за това, че Европа си е позволила и ние, българите, сме си позволили да забраним генно модифицираните организми в България и използването на хормони в месото. И същата тая Канада ние създаваме този режим, с който, какво следва? Значи няма в това споразумение така наречения принцип на предпазливостта. Това е основно правило в Европа, което казва, че за да се пусне един продукт на пазара, той трябва да е гарантирано безопасен. Това отпада.
Представете си какво навлизане ще бъде тук на евтини, генно модифицирани организми и какво означава това за българското селско стопанство и земеделие. И то в момента ви казвам, когато Канада ни съди за това, че сме си позволили, видите ли, да си забраним да ядем ГМО. Те ще ни осъдат, а ние пък им даваме възможност да ни го вкарат това ГМО в България. Защото падат забраните. Те ще ни казват какво ще си правим в собствената държава. При това има защитна клауза за канадските селскостопански стоки и няма нито една защитна клауза за българските селскостопански стоки. Питаме, имаме въпроси към правителството, към Бойко Борисов. Вярно ли е, че с това споразумение квотата за внос на месо и мляко от Канада се увеличава до степен, която надхвърля потреблението изобщо в цялата ни държава? Какво ще стане с българските производители? Ако позволим това, вярно ли е, че в момента се изплащат европейски пари, обезщетения на български земеделски производители за това, че са си намалили производството на мляко? На всеки намален килограм мляко Европа ни плаща обезщетения за тая работа. Значи те ни купуват, за да си съсипем икономиката, за да накуят техните стоки, които са евтини, генно модифицирани и ние за тая работа се подписваме, т.е. вие се подписвате. Нямате механизъм да противодействате, защото сте съгласни от времето на групата. Времето ви изтече. От времето на групата. В това споразумение Канада е заложила всички клаузи за защита на културното си и езиково наследство и богатство. Българското правителство не е поискало и не е заложило нито една клауза за защита на българската идентичност, българския национален дух, културното и историческото ни наследство, освен едно. Запазили сме аудиовизуалните си услуги. Но сме предали на този режим на либерализация всичко, което се сетите. Книги, история, читалища, опера, театър, всичко. Значи не ви стига, че предавате икономиката, унищожете и българската идентичност, български език и българската култура. Категорично сме против това. Знаете, че в Германия хората се вдигнаха на крак. Белгия отказва да подпише това споразумение. Франция и Испания са на крак. В България имаше протести. Вие нищо. Даже елементарно становище няма на българското правителство. Единствено се изпъчило министър-председателя и вика, ще ви махна визите с Канада. Ама ще махнеш визите на 100 българи, които са в Канада, срещу това, че ще предадеш цялата си държава, цялата си икономика, селско стопанство, културна идентичност и ще ни фърлиш в ръцете на монополи, които ще ни довършат. Ето това правите.